за да бъде днес България все още под пълна зависимост на тяхната Русия, да бъде българският народ най-бъде в Европа, а тези дърти комунисти и днес извършват най-жестока провокация срещу вас, марите! Декомунизация и лустрация! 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 Час по-скоро да се извърши пълна декомунизация! Всички паметници комунистически трябва да бъдат демонтирани и закарани на остров Персин. Там да се види какво са направили с България и с българския народ. Тези престъпници днес, когато се чества годишната от онзи революционер, който част от него е пламък и искра има у вас, вместо да се поклонят и тихо да се помолят за прошка, те нагло идват и в тази свята сграда правят своето събиране, не за да поменят техния си Добри Джуров, а за да извършат нагла демонстрация, че те са пак тук и властта е тяхта. И затова и министър-председателя, това комунистичен е Бойко Борисов, е техен. Долу комунистите! Лустрация! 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 Лустрация!